Еми, ще те мъча в джуджи тест. Ма само така плаша. Не е всъщност толкова страшно. Почваме с първия въпрос. Как се представяш пред хората? Майка. Само това. Ама ти си много други неща. Така кажа. Е, ама винаги това ми идва. И като трябва да се опиша, пак казвам, майка, един ден се замислих, от толкова време съм майка, че съм забравила какво е било преди това. Какъв човек съм била преди това. Ти си човека, майка. Така, прясно изцеден сок или вино? Прясно изцеден сок. Ти си малко скучна в това отношение, ще кажа аз. Рок или блуз? Блуз. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Купа със салата. Аз, между другото, откакто се познавам, това не са малко години, никога не съм те виждала да ядеш торта, честно. Мисля, че се ощетяваш много от към някакви удоволствия. Ям веган торти, които са като салата. Които са, да. Така, коя храна не би хапнала никога? И въобще има ли такава, да? Ох, чакай, това е много интересен въпрос. Никога, никога. Ами, може би жабешки бурчета. А скакалци... Да, никога. Штурци, хлебарки, змине. Не знам какво ще правим обаче. Трябва да си изнасяме в друг, на друг континент. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Да, ти тренираш всеки ден, факт. Роман или филм? Роман. Е, тук как ме изненада. Ма ти като актриса трябваш да кажеш филм. Еми, понякога, не понякога, в повечето случаи книгата е много по-добра от екранизираната версия. Късмет или много работа? Късмет. Изборих се много от работа. Много съгласна с теб. Лидер или последовател? Последовател. Да. Вие следвате режисьора, така е. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна задължително. Бе, какво ви става? Аз мислих, че на този въпрос всички ще ми отговарят с това, че предпочитат да не се променя. Защото за много хора промяната е много страшна, така даже по някакъв. Не ме плаждаш, на мен ми е интересно. Еми да, явно трябва да помисля да променя въпроса. Любима част от денонощието? Ами, 12 часа през нощта, когато съм в хоризонтално положение. Така, би ли живяла на Марс? Не. Що? Не мога да си зарежда децата. Ме, ще ги вземеш тя. Даже можеш да ги зарежеш на Марс и да се върнеш. Това се свързва към първия въпрос, майка. Майка, да. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Слон, чакай, че погрешна ме въфля. Слон. Слон във фризера. Като майка би трябвало да му намериш много така сериозно приложение. Ще извикам Оливър и ще го попитам какво прави слона във фризера. Така, можеш ли да плачеш под вода? Да, плакала съм много пъти. Какви умения имаш. Така, и последния ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какво ще си пожелаеш? Какви три желания ще я отправиш? Първото желание е да сме здрави аз и семейството и децата. И най-вече аз. Защото, нали, знаеш, в самолет, като се качиш, първо ти трябва да си сложиш маската и след това да обгрижиш детето си. Тоест трябва да съм добре, за да може всички около мен да са добре и да ги обгрижвам. Второто нещо е да бъда призната като актриса, но не само в територията на България. И третото ми желание, искам Оскар. Еми, айде, аз ти ги пожелавам и трите да ти се случат. Е, така, тук в ефира ги хвърляме. Дано. И аз мисля, че скоро. Ма то и аз искам Оскар, така че не знам тук малко как ще се нищо погодим. Бе, всяка година са Оскарите. Ти за едното, аз за другото. Има различни неща. Ти за продуцент можеш да вземеш. Ей, как не ми беше хрумно. Права си. Илянка, ние се шегуваме, но аз наистина ти пожелавам тези три желания да ти се сбъднат и винаги да ти се сбъдват желанията, каквито и да са, защото се сменят, нали, през някакъв период от време. Благодаря ти наистина още веднъж. Благодаря ти, Джуджи, и аз.